От незапомнени времена се стремим да достигнем небето, да полетим там, където никой не е дръзвал да отиде. И когато погледнем света от високо, се изпълваме с възхищение и преклонение пред природата. Има много свещени места в България, но едно от тях впечатлява със своята красота и мощна енергия. Тази планина излъчва мир и величие. Посрещайки изгрева, покрай мен прелетя един орел. И той приветстваше слънцето и се издигаше високо над върховете. Исках един ден да погледна през неговите очи. И това се превърна в моя мечта. Полет като този на орела, тих и спокоен, в хармония с величието на Рила. Zah.